знаем какво се случва в спалмера. Но 10 минути изтекоха, което е малко дразнещо. Това тук е за моркови. Който морковите морков е намалядно. И така, тук вижте сега, много ентантнати книги. Малко страни. Между другото, идеята ми за шведска машинка почнах я ето тук. Той е Dark Warrior, аз ще си взема главите. Взема аз главите. Да я взема и тази главата. Защото съм много лош в отношение на взимане на глави. Такива ще ми е трудно. Ама сме го направили сега. Няма... Не пипай. Я... Охо, леле. Леле. Направо ми да го убера, ама нали ми е приятел. О, имаме нов флаг. Явно. Виждате, хората се хвалят с много малко пари. И това. Така, това ще е за днес. Някой ме е сложил бариери. Така, това ще е за днес. И така виждате мене, това съм аз. И моля ви, сабскрайбвайте, абонирайте се, сета, всичко правете в името на доброто. И аз ще се опитам да си легна. И слагам на земя навсякъде. Добре, това от мене. Чао, чао!